Хайде, Диляра! Диляра се не разбрала. Тимур! С другата ръчичка. Честит рожден ден, Тимур. Ама тя излиза, да хайде. Желайте му да стане, какъв да стане? Ама чакай, що приказваш? Какво става сега? Имате гости, ще ме гледат като... Хайде, не видим. Лекар ли да стане? Футболист ли да стане? Учител ли да стане? Полицай ли да стане? Футболист, добре. Хайде, до къде? Ще сидаш ли? Тихо. Аз съм пожелала Гледай да там. стане учител. Дай. Стой ми. Тимур! Не така Стива. Тими! Стива не излез от тук, видиш четвърта група ученици. Честит рожден ден да станеш. Да видят как викаш. Обърни се напред. Айде, Вика. Хайде, Вяра. Вика. Ти Тими! стоиш, тук те прихваща. Не. Виж, обърни се към момиченцето, Тими. Хайде. Айде, ела преси. Тими! Хайде. За ръчичка. С дясната ръка винаги се здрависва и се поздравява. С дясната ръка трябва да постоянно се храните, бе. Няма да ме питате, вие трябва да знаете, вие ще големи човек. Хайде, бре. Тими! Не бе како? Мама ще прата някой други. Стива? Тимур бе! После вкъщи, тук не можеш да ги изкараш. Нали ги подред? Другата ръчичка, дясната ръка. Айде изгонвамта, да знаеш друг път как ти направи ли ти веднъж забележка? Направи ли? Има ли гости тук? Ще научиш. Не само като има гости, а аз като съм тук да пазиш тишина. Чули? Пращам да ме мама. Трети път няма да се научиш да слушаш. Всяко честита ли? Хайде. Дясната ръка е по-сериозна. Ела. Какво правиш? Хайде, хайде ти сега. Еге, кротко момченци. Остави го. И стой миро. Да, още съм детската, след малко ще излизам тук. Айде ти сега, Еджи, честита, хайде, Ванко. Айде, Еджи. Честита и на братовчет си. Пак. Хайде. Ако искаш, мине да се видим за малко. Мистер Семпър е кера, мистер Семпър не е добра карава и ще говорим. Се чуем като решна сам. Кама, Мади. Сядай, честит рожден ден, да си жив и здрав и да станеш такъв, какъвто сам се пожелаеш. Инженер, учител, лекар, ама трябва много да се храниш, за да бъдеш здрав.